беше направен. Ще бъде поминуващ. Немойте да споредвате много. Тогашната състава, сегашната не ги се споредва. Аз ще се отнесва до... Аз вервам до това, ще е обучението, това е за мене. Айде, ще го потребим с подобрявам, закон, трябва да се случи това. И аз вервам по български, че за 2 милиони евро влада и намали за посески. И влада да налесе така от тук. Помни време, това беше пролета 2016 година. Служител имаше претърпено и ребаланс. Отлуката на владата не беше имплементирана от този ребаланс. За разлика от вас, и аз дори вервам дека владата на Въбаро ги го направи това. А не го направи. Защо до 2016 после отлука на влада още в март 2016 по ребаланс от 2 милиони евро по бюджета. Защото повторно ти речам, вие само проблеми на храната и нищо повече. Аз ще се отнесва до ветования, защото ние борбия без системата и изпълнуваме. Не съм може да е най-интересно радиодифузната такса гледам интересна. Вие общите. Ние имахме 2-3 инициативи да се укини додека вие имахте властта. И опитте с образложение дека тоа е илюзија, дека тоа е проба за македонската радиотелевизија и гледате чудо. Одеднаш, ние ставаме по нашата предизборна програма, ја има во владината програма и вие избегувате и викате, чакайте сега, ние предлагаме закон. Значи, превола. Значи, и кој беше добро до СДС? Колеги, видете тръскаливи, мора да помени ребаланство, вие сте писмени други, знаете, дека не е нужно на мъртва да му се вземат приходи, а при това да не му се надоместят от някъде. Видете да сме велики колеги, що помени ребалансот, вашето бараги, а предходно наше, е били имплементирано. А вие ще ръкате и СДС на знаете, че е най-интересно. Има порано вечер за вашата партия Шега Слушкова. Имаше един директор до Слушкова в пленара. Изгубихте се. Ова ще го правите со парламентот. Со овие циркуси, со предлагање на закони на нашиот колектив, верувајте дека само ќе ви се врати со каѓање на редно, како